Хо, скъпи ученици и уважавани учители от основно училище Неофит Рилски, поздравявам ви с настъпващите коледни и новогодишни празници. С радост научих за вашето училище и успехите, които постигате. Коледа е време за радост, споделяне и благодарност. Затова искам да ви напомня, че всеки от вас носи в сърцето си магията на празника. Тази магия се крие в усмивките, добрините и усилията, които влагате, за да станете по-добри хора. На учениците искам да пожелая да бъдат послушни, любознателни, трудолюбиви и винаги да следват мечтите си. Вярвайте в себе си и в това, че можете да постигнете всичко, което си поставите за цел. Мили учители, вие сте истински герои и ви благодаря ви за търпението, мъдростта и любовта, които влагате в образованието на тези прекрасни деца. Вашата мисия е ценна и незаменима. Благодаря ви, че правите света по-добър чрез знание и вдъхновение. Нека вашите празници бъдат изпълнени с топлина, обич и много усмивки. Надявам се, че всички сте били добри през годината, защото моят чувал с подаръци е пълен и готов да зарадва всички, които заслужават весела Коледа и щастлива нова година. С най-сърдечни поздрави, вашият дядо Колед. Помините пушат и топлят в сърцата на огнището, баба Баница върти. Дядо приказки стари пак реди, сетат звездите над сърцето. Мило головченце е земно и красиво, шейнат са неживите, съвдени ръце, весела Коледа на всяко сърце. Магочински е дома, съвсетата над Коледа иде, сърцата ми горят. Ние сме децата от Неофит Рилски, с песни, усмивки, с скрепни очички. Пожелаваме здраве, любов и игри. Весела Коледа!